И здравейте, потребители на VBOX 7, аз съм Дени Лей. И сега искам да кажа какво снимам. Това е кандидатура. Това е реклама за един сървър, т.е. мой. Нарича се Cladcraft. Да, нека да поговорим малко за него. За Cladcraft трябва да имате 23 години. Трябва да сте в семейно положение необвързани. Да сте no-lifer. Не, шегувам се, да почнем сериозно по темата. Така, значи това е един private сервер, който правя. И сега хората ще кажат, то стига да пак ли трябва да е private, пак ли трябва да е с кандидатури. Слушайте сега няма да има кандидатури. Сега просто ще има линк на темата. И да, както казах, няма да има никакви кандидатури. Данилей! И да, както казах, съжалявам, че паузирам клипа за трети път, но си избирам подаръците за Коледа. Едната от тях беше Майнкрафт. Да, лагна ми сега нещо ми се заби Майнкрафта. Това е, тук е малкият доносник, така съм го кръстил. Това са Тинки и Уинки, моите кучета. Ето го и малкият доносник. И сега, нека поговорим за сървъра. Както казах, няма да има никакви кандидатури, просто искам да се записвате, като ще има няколко въпроса, на които трябва да отговорите на тях, и след това ще има просто да ви накарам на лично съобщение, на private message, или да сложите снимка на някой ваш world. И моля ви, бъдете честни, не копирайте снимката на някой друг, който се е постарал, който ще даде, и да кажете, че е ваш. Няма никакъв смисъл това. Значи, мисля да приема бая хора, като цяло мисля да общата бройка на сървъра да бъде 20 човека. И сървър ще бъде 12 часа седмично включена, когато наближи лятото. Ще бъде 24 часа включен. Всъщност имам и проблем с компютъра, но той ще бъде скоро предотвратен. И така няма да имате никакъв лаг, само аз имам. И да, ще хоствам сървъра с 6 гигабайта рама, сега просто само с, мисля, че с 512 или с 1, не съм сигурен, защото не ми тръгват бат файловете. Ако има някой, който може да ми помогне да ги оправя, да заповяда. И да, както казах, ето го малкият доносник. Виждате го какво малко тяло има и една голяма глава, дете гледа на криво. Да, сега го снимам. Голям педерас. Това ще го цензурирам. И да, както казах, записвайте се, ще има линк за описание. Към описанието ще сложа HTML код, към който може да го сложите на вашето описание в VBOX профила. И да, това беше от мен. И очаквайте следващите клипове на Дени Лей и ProCrafters BG.